След убийството в Пловдив, Пантера, Сепултура и културата на бунта. Може ли музиката да обясни жестокостта? Африканци убиват някой. Културата на гетото. Може ли това да си черен да обясни жестокостта? Човек играе GTA и отрепва някой. Културата на геймерите. Могат ли игрите да превърнат хората в убийци? Майка ти гледа хорор филми. Културата на психопатите. Опасни ли са страшните филми за майка ти? Татуиран човек извършва престъпление. Културата на картинките. Може ли да фанеш бяс от мастилото под кожата? Веган пребива човек до смърт. Културата на картофите. Може ли това да си зеленчук да обясни жестокостта? Дядо ми умря, щот баба ми го умори. Културата на терлиците и турските сериали. Може ли това да си баба да те превърне в убиец? Не са нацисти, защото слушат Пантера. Слушат Пантера, защото са нацисти. Има огромна разлика. Пе-пе-пере, убиец, пе-пе-пере, расист, пе-пе-пере, ложь, пе-пе-пере,